Здравейте, аз се казвам Димитър. Беше много лесно, не беше трудно, защото аз се бях подготвила и преди това. Добре, беше много вълнуващо. За мен аз бях на трето място и приключих на първо. За мен беше много трудно, но обаче всички сили успях. За мен беше доста трудно да мина 3 човека, понеже аз бях най-отзад и ми хареса как се справят. Според мен тази инициатива е много хубава и се надявам до година да се включат повече деца. Според мен е добре този тест и радвам се, че можех да участвам. Надявам се повече хора да участват. За мен тази инициатива е много полезна за много хора. Може да ми помогнат за някои болести, ако, например, имат. Много се гордея, че ме избраха за това състезание и съм много горд. Много ми хареса, защото накуражава децата да дават всичко от себе си и ще съм много радостен, ако другата година ме изберат за същата инициатива.